точка на тази тема за момента, за да погледнем към една икономическа тема, с която се захващаме с моите гости. С минимум 1000 лева изостават от София средните заплати в големите градове. Към тази тема ще прибавя инфлацията и това политическо напрежение, политическа нестабилност, доколко пък то дава влияние на финансовата стабилност на държавата ни. Доцент Красен Станчев е тук при мен, заедно с доцент Огнян Боюклиев. Здравейте, господа, здравейте. Радвам се да ви видя. Как сте? Благодарим за поканата. Прекрасно. Прекрасна сте. Как ви изглежда в момента? Прекрасна е вариант от красен. Добре. Как ви изглежда ситуацията в момента и всъщност доколко е важна политическата стабилност за финансовата такава на държавата? Виждате какво се случва. Кой започва? Ако говорим за икономическа политика, естествено, че трябва да има стабилно правителство. Независимо по ляво от дясно, няма значение. Важното трябва да има предсказуемост. Това е най-важното. Има усвояване на основните ресурси, а те са Европа. Европейския съюз. Непостоянните правителства и парламенти имат и добра страна. Има и добра. В смисъл, те не могат да, не могат да направят големи поразии. Не могат да работят много дълго в вреда на икономиката и обществото. И другото нещо, което се вижда, е, че примерно, ако сравните платежния баланс, чуждестранните инвестиции, т.е. чуждестранните инвестиции са достъп на български граждани и фирми до външни спестявания, които някъде не работят или са по-малко печеливши. Тази миналата година те са 10 пъти повече, отколкото да речем 2014 година. И като, а пък също време икономиката е два пъти по-голяма. Значи икономиката 14-та година е 42 милиарда, 23-та година е 98 милиарда евро. И едно е да имате 4% чуждестранни инвестиции от 98-99 милиарда, друго е да имате 0,8% от 42 милиарда. Добре, аз обаче за друго се замислям. Замислям което се означава, че чужденците имат по някакъв начин доверие в потенциала на българската икономика, независимо от политическите. Това е хубаво. Да. Обаче аз питам какво правим с държавния бюджет, който трябва да се гради, да се създаде тази рамка в края на тази година. Даже след месец общо взето трябва да започнат работа, ако не са започнали вече. Октомври, ноември, декември вече трябва да се финализират всички процеси в парламента, за да се приеме новия държавен бюджет. Бюджетът е важен, но вижте това, което говори колегата. Това са неща под водата. Над водата... Тоест, те са над водата. Под водата стават много странни неща. Какво сега, имате предвид? Не мога предвид, да ви разбера. Инфлацията наистина е ниска. Така. Факт. Но това е за сметка, примерно, на по-ниските цени на храните. А по-ниските цени на храните, това е удар там, където аз съм специалист. Нали? Това е удар по нашите производители. Това е три пъти надвишена квота за внос на яйца, примерно, и яйцата наистина имат ниска цена. А има такива особености, които нямаме постоянна политика. Това, че тук в нашата страна има три пъти разлика в средните доходи в отделните райони, че тук се намира най-бедната точка на Европейския съюз. Не, че ние сме най-бедната страна. Има две области, които са две подобни на нашите окръзи в Испания, които са по-бедни. Вижте сега, те са много относителни тия неща. Тя статистиката регионалната, аз завеждам секция регионална икономика, но вече повече се занимавам с други проблеми, но това, което колегите констатират, нали, сега в София е с най-високи доходи средни. Обаче отивате на 10 км в селата около София, които са близо, нали, така, и виждате същите ниски доходи. Данните на НСИ, с които се захванахме, показват точно това. С минимум 1000 лева изостават от София средните заплати. Да, но те правят сравнение в общините. Нали, даже не толкова на ниво общини, колкото на райони за планиране и области. А пък в тия области е много разнообразно. Разбирате ли, отивате в най-плодородната земя в Добрич, там около Добрич, да кажем, до Ранкулак, и виждате същата беднотия, която ще забележите тук, да кажем, в Драгоман. Нали, което не е естествено. Естествено, ето сега имаше Олимпиада в Париж и храната идваше от около Париж, защото Франция се бори за по-малък въглероден отпечатък. И това е целта, храната да се произвежда около
района, където е най-голямото потребление. Около Париж, там са най-богатите фермери. А у нас, дали ще е Добрич, дали ще е София, беднотията в селата, т.е. разреза село град е уникална. Има ли как, доцент Станчев, тази ножица, хайде да използвам това, на практика да се свие? Да не е чак толкова голяма разликата между доходите в София с доходите в останалите по-големи градове? Сега има няколко неща, които трябва да се знаят. Така че първото е от тях е, че София е горе-долу половината от икономиката на България. Малко под половината. Виждаме графика нещо в момента с заплатите в различните населени места. Второто нещо е, че едно е да имате 1000 лева по-малко от 3000, друго е да имате 1000 по-малко от 2000. Каквато е разликата от преди 5 години. Преди 5 години в София беше или по-малко от 5, но в София беше 2000, два около 2000, а пък по страната, включително, да речем, най-бедните региони и така нататък, разликата беше по-голяма. Да речем, средната заплата в Видин преди 5 години беше около 900 лева. Нали? Срещу 2500, примерно, в София. Тоест, разликите по някакъв начин се свиват и те се свиват поради реални процеси. Да, реалните процеси точно обратно показват, че процеси не се свиват, а се отварят. Реалните процеси са горе-долу следните. В София всъщност има някъде около 36% внос на от други области или от други части на Софийска област. Следващото нещо, което се случва, подобно е нещо и движението и на работната сила в другите региони. Онова, което отчита българската статистика, са българските договори. Но тогава, когато вие отивате и работите, да речем, за 3-4 месеца, било като шофьор, било като събираш на ягоди или нещо друго, нали, в чужбина, и по този начин си осигурявате дохода, който е за половин година в България, то това не се отчита по някакъв начин в икономиката. То се отчита при така наречените чуждестранни инвестиции в платежния баланс, от който, да речеме, от 4 милиарда чуждестранни инвестиции за миналата година, около 1 милиард, малко под 1 милиард, са така наречените прехвърляни от роднини към роднини в България. И това е само тези бивши или сегашни български граждани, които са в чужбина. Няма регионална политика. Ето примера с ягодите е много хубав. Ето тук е Берковица. Там са ягодови полета, бяха огромни. Сега тия хора, вместо да произвеждат ягоди и продукти от тия ягоди, сладка и така нататък, отиват да берат ягодите в Англия. Са малко са затруднени заради Брексита, но пак те са работна ръка за земеделието в развитите Слава Богу, че имат тази възможност. Извинявай, Огнян. Не, възможност. Слава Богу, че имат тази възможност, защото иначе ще да получават в България тези заплати. Другия проблем. Значи най-много пари от Европа дойдоха по линия на програмата за развитие на селските райони и първия стълб по линия на обща аграрна политика. Това са половината от парите, само, които дойдоха в България. Задръжте, къде е ефекта? Задръжте разговора така. Ставам го на пауза, защото искам да излучим нещо, което се случило преди секунди. Буквално изявление на Калин Стоянов. Следим всичко това, което се случва на политическия терен. И се връщаме пак. Нали, някои хора си... А какво означава вдигнати юмрук пред президентството? Някои хора си помислиха. Аз като ръководител на силовото ведомство съм последният човек, който дори може да си помисли такова поведение, да тръгна по такъв начин срещу която и да било институция, още повече срещу президентската, която аз дълбоко уважавам. Какво означава юмрука? Кажете ни. Ето, обяснявам ви. Обяснявам ви. Не бива по никакъв начин да се прави асоциация на това мое поведение с поведението на президента Радев от преди 3-4 години. Така, колегите в системата на Министерството на вътрешните работи много добре ме познават. И те много добре знаят, че дори на пътя, където съм ги срещал, и патрули, и в структурите, които съм ходил, аз много пъти ги поздравявам точно по този начин. Смисъл, така, че покажете ни, вдигаме и юмрук пред... А какво? Той никакъв жест на... Не бива да спекулираме по този начин. Изобщо съм нямал предвид
това, което някои хора спомислиха. Мисля, че ви отговорих. Добре, на смисъл, юмрука е поздрав. Координирани действия между вас и Горица Грънчарова. Така излезе, така се видя и на камерите, така се видя и на този протест. Смисъл, заедно на протеста. Ами как се събрахте? На протеста. Не, аз, значи аз, ако сте забелязали, винаги при тези спонтанни реакции на колегите, за които и за пореден път им благодаря, аз съм постъпвал по абсолютно идентичен начин. Отивам там. С Горица Грънчарова, как успяхте да се съберете, за да дойдете заедно? И кое има да сме се събирали с госпожа Грънчарова? Аз казах, че отивам при колегите. Това е. А, вие и казахте, че отивате при колегите и тя дойде с вас. Разбира се, може би да. Добре, офертата за... Да бъдете водач на листа. А ако случайно се стигне до отстраняване, вие виждате ли се, ако не сте следващ министър на вътрешните работи, политическа кариера, именно по начина, по който той ви я предлага? Тук е мястото да благодаря на първо място на господин Пеевски за подкрепата му към Министерство на вътрешните работи като цяло. Да, той вчера публично изрази такава готовност, аз да бъда поканен в неговия бъдещ проект. Тук е мястото да кажа, че имам и други покани. Това къде и как ще се позиционирам. Вие сте разбрали за бъдещ проект, не на ДПС, така ли? Благодаря. А склонни ли сте да минете в политиката? Обмисляте ли това? Така, като депутат. Единственото нещо, което мога да кажа, е, че каквото и ще се случи с, каквото и да се случи с мен, аз ще продължа да работя за България и за българските граждани. Благодаря. Като депутат, евентуално? Следващо правителство. Не знам, не мога да ви кажа. Вие бихте ли искал обаче? Да, интересно става, още по-интересно става. Само да обобщя на нашите зрители. Честно казвам, нищо интересно. Грешна интерпретация на неговия юмрук, каза Калин Стоянов. Освен това, има предложение, освен от ДПС, от ДПС на Пеевски, освен от Пеевски да оглави листата на негов проект. Тук Нели Тодорова много така удачно зададе въпроса за нов проект ли става въпрос или за ДПС на Пеевски. Има покани освен от там и от други формации, но щял да обяви по-късно къде ще се позиционира. Така че това е интересно. Това е интересно. Имаше и благодарност към господин Пеевски за подкрепата към МВР. Има всекидняване на политическия дебат. Политическите партии по принцип би трябвало да виждат малко по-надалече, а не това какво се е случило вчера и кой кого рога или кой кому е бръкнал в джоба. Голямото бъркане в джоба е много по-важно, отколкото малкото бъркане в джоба. Вие питахте за бюджета, моля. Кой прави голямото бъркане в джоба? Голямото бъркане в джоба е така, нещо като икономика на потъналите гемии. Вие имате, имате големи проблеми, които не са решени. Един от 30 тях... години наред да, не са решени при наличие на финансов ресурс. При наличие на финансов ресурс, при наличие на по-добър живот, в крайна сметка, от страна на хората. И възможност. Част от хората не се интересуват от това, което вие показвате, поради простата причина, че живеят доста по-добре, отколкото преди 10 години. По-добре, отколкото да речем 22-а година. Ръста на средните заплати, понеже с това започнахме, за 23-та година е 17%, при ръст на икономиката около 2,5%. Тоест, какво казвате? Хората са си доволни, те си живеят добре и не ги интересува кой управлява държавата. Това, което казвам, те за това не ходят сигурно да гласуват. Значи, дайте въпреки... да се върнем към регионалните различия. Да. Въпреки тези кажа, господа, извинявайте, Димитър Радев, управителя на БНБ, влиза в президентството ли, колеги? Ако имаме кадри да показваме на живо, благодаря ви. Ето го влиза в момента на среща с Румен Радев. Очевидно това е другия човек, който ще разговаря днес с Румен Радев. Знаете, той провежда срещи с възможните варианти за служебен министър-председател. Завършете, доцент Станчев, за да дам думата. Значи тези неща, за които говорим, наистина са доста по-важни. Едното от големите потънали геми е, примерно, КТБ. Другата е неуспешният проект на Белене. И за ББР кредитите в момента очевидно се дигат въпроси. Защо сега е много ключов въпрос? Траен негативен ефект от спада на независимостта на съда и съдебната система през 2012-2013 година. До сега имаме ситуация в България, където главният прокурор по-скоро защитава бандитите от обществото, отколкото да пази обществото от бандитите. Това са важните проблеми. По никакъв начин те не ги решават. Наистина много важни, но това е макропогледа. А ако отидем на ниво проблемите на хората, виждаме, че една трета от хората нямат вода. Обаче, като отидеме на този разрез в бедните области, в бедните общини, виждаме, че не е една трета, а половината.
В същото време това, което казах, изляха се много пари. Над, нашите сметки показват над 8 милиарда от 2007 до днес са отишли за развитие на селските райони. Нямаше ли как да се подменят инсталациите? Имаше как. Съгласна съм с експертното ви мнение и позиции. Само секунда, господин Станчев. Съгласна съм за всичко, което казахте до момента. Единственото, с което ще ви репликирам, е, че всички тези гемии, които са потънали, и всички тези нерешени проблеми от 30 години, трябва да се решат в някакъв момент. А когато няма работещо правителство, няма работещ парламент, даже парламентът в случая може би е по-важния, той не работи, няма как да се решава тези проблеми. Това са неща, които и бюджета зависи от парламента. Много голям хоризонт. Строителство на язовири, колко усвоихме от плана за възстановяване и устойчивост, например, също. Финал, по едно изречение. Да, извинявайте, но не свърши време. В общи линии, тогава, пак да се върна към началото, тогава, когато имате, което се случва и в България доста често, тогава, когато имате постоянно правителство, което прави лоши работи, то тогава няма никакъв смисъл, нали, да чакате. А парламента? Временен парламент, нали, ще направят нещо голямо. Това е безспорно. Спор няма. Че трябва да има стабилна политическа система и ясна национална економическа стратегия. А не го какво виждам в момент. Къде? Вижте, не е толкова страшно високите цени и инфлацията и високите. Значи ние догонваме. Ние сме част от Европейския съюз и ние трябва да се стремим към средните стойности. И това е нормално, че цените ще бъдат малко по-високи. Доходите трябва да догонват. И нещо положително да кажа все пак. Дайте нещо положително. Ами в тази година статистиката отчита по-голямо повишение на доходите от повишението на цените на дребно и цените на храните. Въпреки, че там за храните е отделна тема, която... И другото е, че всички слоеве в обществото, с изключение на самотните майки с три деца, са по-добре, отколкото да речем преди 2 години, преди 3 години, преди 4 години. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Той ще продължи, тъй като не го завършихме и общо взето тя темата си е необятна. Темата с храните искам да засегнем. Ще ги засегнем е следващия път. Ще го позиционираме като тема. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден, точно 11 часа. Както ви казах, в ефира на Нова Нюз ще видите наживо всички изявления от срещите на президента Румен Радев. Димитър Радев, управител на БНБ, влезе сега в президентството, а преди минути пък излезе оттам първия Димитър Главчев, който в момента е служебен премиер, който заяви, че е готов да продължи да бъде служебен премиер. Нямало юридически спънки за това, според Главчев. Но не отговори нищо по отношение на Калин Стоянов като вътрешен министър, защото не му е връчен още мандат. Всичко по тази тема следете в ефира на Нова Нюз. Хубав и спокоен ден до утре сутрин. Thank you.